Здравейте, приятели! Философията е музика, която се свири с душата, казва Хорхе Ливрага. Той насочва нашето внимание към двете прекрасни изкуства. Философията, умението да живеем и да разбираме живота. И музиката, която е много специфично изкуство. От всичките, може би именно тя е най-малко материална, най-много абстрактна. Намира се и живее в света, който е невидим и може би е много близо до сферите, в които се ражда всяка истинска философия. Всички слушаме музика. Всички обичаме музика. И всички се нуждаем от музика. Но може ли една житейска философия да бъде вдъхновена от музиката? Един от моите учители, професор Делия Гузман, която е била пианист и философ, ми показа много практически, че това не само е възможно, а направо необходимо. Ще пробвам да си покажем днес няколко допирни точки, които съществуват между двете прекрасни умения. Ще покажем най-малко 4. И това са темпо, ритъм, хармония и мелодия. Първото, което научаваме от музиката, е важността на темпото. Темпо на латински означава време, т.е. трябва да изберем прилична скорост, както на музиката, така и на живота. Можем да изберем първото най-бавно темпо от класическата музика и това е така нареченото ларго. Много бавен ритъм, много бавно темпо, което, ако пренесем живота, можем да го свържем с един стил на живота, който започва с утре, след малко, другата седмица. Едно отпускарско темпо на живота. Другото темпо можем да наречем комодо, което означава удобно. Удобно темпо така както отговаря на нашите навици, на нашето удобство, така че не гледаме много последствията или дали другите харесват нашето темпо или не, дали се вписваме или не се вписваме. Просто правим нещата така, както са ни приятни. Другото темпо е модерато, средно. Средно обаче набираме скорост. Можем да кажем, че сме в крак с времето и нашата скорост ни позволява да не закъсняваме, да не отлагаме, да не забравяме. И така, нашето темпо на живота се отразява в нашата ефективност и в това да уважаваме събитията, в които участваме. И последното темпо, което ще споменем, е алегро, най-бързото. Направо бързаме, което може да има предимства и недостатъци. От една страна може да представлява ускорение на времето. Ние можем да наваксваме, да спестим времето, да ускорим малко процесите и по този начин да ускорим и своето развитие. Защо не? От друга страна, това темпо може да се окаже много неподходящо и да го наречем направо прибързано. Прибързаност, която ще се отрази негативно в това, което правим и даже в отношения с други хора. И така, във връзка с философията, можем да си зададем въпрос: кое е моето темпо на живота?
Естествено, че едва ли можем да имаме едно и също темпо за всичко, което правим. От друга страна, ако наблюдаваме себе си и другите, ще видим, че всеки един от нас има своето основно темпо на живота. Темпото на живота може да се разбере като скоростта, с която взимаме решение, скоростта, с която реагираме на нещата, скоростта, с която учим нови неща, скоростта, с която се приспособяваме към нови обстоятелства. По това отношение сме всички много различни и специфични. Много дразнещо е, когато виждаме човек, който има едно и също темпо за всичко. Не ускорява своето темпо, когато има нужда, за да се впише в общата работа. Това нещо може да се избегне, когато малко повече внимание отделяме върху тази тема, не само при другите, а предимно при себе си. Можем да кажем със сигурност, че няма нещо като добро или лошо темпо за всичко и всички дейности и всички хора. Ако сме в категорията бавни, тези с бавно темпо, ако сме ларго, много важно е първо да умеем да ускорим това темпо, когато има нужда. И едновременно, щом вече сме бавни, нека тази бавност да бъде съпроводена с определени качества, с волята, устойчивостта, неотстъпчивостта, упоритостта, което ще означава, че както и да сме бавни, все пак ще стигнем до целта и може би ще бъдем онази костенурка от приказките, която побеждава заека. Ако пак сме от тези, които принадлежат към бързите, пак е много важно да умеем да забавим темпото и едновременно тази скорост да бъде все повече и повече контролирана с достатъчно внимание, с това да се съсредоточаваме върху това, което правим, защото по този начин намаляваме грешки в нашата работа и в нашия живот като цяло. Както са казвали мъдрите римляни преди няколко хилядолетия, фестина ленте, бърза и бавно. И ние знаем, че темпото на живота се отразява без никакво съмнение върху нашето съжителство с останалите. И за това е голема част от умението да живеем това да приспособим темпото си към останалите. В някой момент това означава да го забързаме, да не бъдем тази част от екипа, например, заради която един проект няма да бъде завършен на време. В друг момент това ще означава да забавим своите стъпки, даже физически крачки, например, за да можем да вървим заедно с група хора, които могат да са малко побавни, но можем едновременно да споделяме с тях своите преживявания. И без никакво съмнение ще съществуват случаи, в които най-правилното решение е да запазим своето темпо без оглед на това какви са обстоятелствата, какво казват хората и какво друго и да се случва наоколо. Защото именно по този начин можем да постигнем своите цели, които са толкова важни за нас. Понякога, въпреки че сме избрали правилното темпо на живота, можем да се чувстваме много под напрежение, в някакъв стрес или с умора от многото неща, които трябва да вършим. Грешката може да е на друго място, именно там, където би трябвало да се намира ритъм. Няколко идеи за ритъма. Ритъмът е измерима подредба на билото звуци в музиката или събитията в живота или много други неща. И така бихме могли да кажем, че въвеждайки ритъм в нещо, ние въвеждаме ред.
въвеждаме определена подредба, която ще ни позволи да правим нещата хармонично и да се чувстваме по-добре. В музиката често чуваме и понятието време в дизайн, което означава, например, да се избере начин, по който в музиката да се редуват определени елементи, кратки и дълги, слаби и силни. И по този начин да се допринесе за хармонията на цялото музикално творение. Обаче същото може да се каже за живота на всеки един от нас. Ние даже можем да се вдъхновим не само от музиката, а направо от природата. В природата виждаме прекрасни ритми, които създават едно цяло, наречено живот. Всички минаваме през такива. Всяко денонощие е един ритъм, лунни фази, сезони, през които преминаваме. Това в действителност са ритмите на природата. И ако почерпим малко познание от тях, ще видим, че те позволяват на живота да тече по най-добрия начин. Как да го обърнем в нещо полезно в нашия живот? Например, всички си поставяме планове, да речем, да спортувам всеки ден. Обаче миналата седмица 6 пъти изпуснах и 7-я ден наваксвах цял ден в фитнеса, на някаква площадка и накрая тялото почти страда от това огромно количество физическа умора и натоварване, което е получило по не особено добре дозиран начин. Следователно, от тук можем да заключим, че ако искаме да внедрим нещо в нашия живот, най-добрият начин, по който можем да го направим, е с правилен ритъм. Щом говорим за философията, нека да речем, че искам повече да чета. Най-добрият начин ще бъде ежедневно, няколко странички ежедневно, което определено ще бъде по-добро, отколкото веднъж на месец да прочета наведнъж цяла книга. И това не е нищо друго, освен ритъм. Правилен ритъм. Естествено, изисква се воля, за да го приложим на практика. Но нашата мотивация може да бъде именно това, че в момента, когато успеем да изградим този полезен навик, нещата стават много лесни. Безспорно е, че всеки човек, така както и с темпото, така и с ритъма, може да има своите собствени особености, които го карат да прочете по-малко или повече, да спортува по-интензивно или по-малко интензивно. И по този начин, естествено, съществуват индивидуални ритми. Обаче за всички нас важи, че един от най-големите врагове на добрия ритъм се нарича отлагане. Или с модерна дума прокрастинация. Отлагането разрушава всеки един ритъм, забавя всяко едно темпо. Затова е добре да отделим вниманието си точно на това. Можем да го видим в музиката. Нито един добър музикант, нито композитор не е отложил появата на правилните звуци, тонове за по-късно. Защото това би бил пропуск, който ще направи цялата песен, например, на много неприятна. И същото се случва с нашия живот. Можем да се вдъхновим от това, че въвеждайки ритъм, ние направо създаваме една хубава музика в нашия живот. Можем да го уточним. Например, на физическо ниво. Всички знаем, че съществуват много режими на хранене и че не е добре да се храним веднъж седмично с десетки килограми храна. От друга страна, може би, говорейки за философията,
Не е лошо да припомним, че всякакви диети и хранителни режими би трябвало по-скоро да помагат на нас и на нашата душа да живее в едно по-здраво тяло, а не това да се превърне в основната ос, около която да се върти целия живот на човек. Ако говорим за енергия, имаме всички много енергия, не винаги успяваме да я използваме по правилен начин. Ставаме изморени, изтощени. Защо? Най-вероятно не умеем да почиваме. Нямаме ритъм на дейност и почивка, дейност и почивка, дейност и почивка. Така както вдишваме и издишваме. Един естествен цикъл на живота. Много известни са основните цикли на активност, които при средностатистическия човек обхващат около 45-50 минути, след които е много здравословно, било то за тялото или за ума, да се направи кратка почивка. Понякога почивката не означава да не правим нищо, а може да означава промяна на дейността. Ако 50 минути сме превеждали някаква статия и сме се натоварили умствено, можем по време на 5 минути да почистим нещо малко или да се разходим и отново да се върнем към предишната дейност. Ако говорим за емоционално ниво в човека и нашите емоции, нямаме ли и там нужда от определена здравословна ритмичност? Всички обичаме, да речем, да сме весели, радостни. Но не можем да искаме да сме радостни постоянно, защото непрекъснатото веселие е психично заболяване. Затова е хубаво да приемем естествената ритмична последователност на нашия емоционален живот, която е по-нормална, отколкото да създаваме насила емоции, към които започваме да се привързваме. И така бихме могли да продължаваме още дълго, но да не изпуснем едно важно ниво в човека, което има нужда от ритмичност също. И това е умственото ниво, нашият разум. Нашият разум означава способността да мислим, създаваме мисли, идеи, заключения, взимаме решения. И понякога сме натоварени с голям проблем, да речем, който изисква от нас много дълго мислене. Направо сме зациклили. Часове и часове мислим и мислим и все така не можем да разрешим проблема. Което не е никаква изненада, защото и мисленето се нуждае от определена ритмичност. Не е никаква тайна, че, например, големите изобретатели в света на науката, например, са стигнали до своите ключови открития в моменти на почивка, когато умът им се занимавал с нещо друго. Например, с поливането на цветя или изготвянето на храна или нещо друго. Не е необходимо да мислим дълги часове непрекъснато за проблемите, които имаме, защото е много неефективно. Но има още нещо, което би могло да бъде като самата корона на ритмичността. Ние знаем, че нашият разум като цяло управлява нашия живот и, както се казва, това, което сме днес, това е резултат от това, което сме мислили вчера. Нашите мисли създават нашия живот. И когато виждаме човек, който направо изпаднал от ритъма, който се намира в ситуацията, която е направо хаотична, можем да сме ние, може да е някой друг, можем да подозираме, че в действителност става дума за много важен пропуск на умственото ниво. Можем да го наречем неяснота по отношение на принципите. Тоест, човек, който е много хаотичен и неподреден,
до голема степен загубил яснота за своите принципи и следователно и за своите ценности, които ги пораждат. Така че, какво бихме могли да посъветваме в такъв случай на себе си или на някой друг, именно това да спрем за малко. Да си направим почивка в живота, не само в тази ситуация конкретно, и в малко уединение със себе си, не с други хора, със себе си, да поразсъждаваме малко по-задълбочено над своите принципи, над своите ценности, защото ситуацията, в която сме, е резултат от това, че не умеем да оценим стойността на това, което правим или на това, което не правим и бихме могли. И когато възстановим яснотата за това, кое в действителност е ценно и по-ценно и най-ценното, много по-лесно ще се върнем към нашите принципи и към това да ги приложим в живота, в нашите отношения, в нашата работа и в живота като цяло. Последна точка, която можем да добавим към ритъма, е много лесна за проследяване. И това е начин, по който говорим. Всички знаем, че има хора, които говорят с голямо темпо и с много забързан ритъм, а има и такива, които са много бавни в своя изказ. И даже до някъде дразнещо, когато виждаме двете крайности. Едната, когато някой 10 секунди мълчи, за да ни каже да, така е, брат. Или някой друг, който е направо един водопад от думи, които не спират, няма почивка и постоянно ни заливат с нова и нова информация. Моя скромен опит в живота показва, че не винаги, но в большинството от случаите темпото, с което хората говорят, отговаря на темпото, с което живеят. Още един важен компонент в музиката се нарича мелодия. Мелодията е организирана съвкупност от тонове, които изразяват една музикална идея. Как се отразяват мелодиите в нашата душа, когато слушаме музика? Мисля, че всички ще бъдем единодушни, когато ще кажем, че определено събуждат емоции мелодиите, събуждат чувства. Можем да се чувстваме радостни, весели, можем да сме трогнати, можем да почувстваме направо едно естетическо блаженство. Мелодията може да събуди в нас даже и тъга, меланхолия, цялата гама от емоциите. И това е много важно, когато говорим за мелодията като част от нашия живот или от нашата житейска философия. Можем да го наречем този феномен също като цвят на звука. Мелодията отцветява. Ритъм създава структура, подредба и тази подредба има нужда да бъде отцветена. Да, съществуват и видове музика, където няма никаква мелодия, само ритъм. Нали? Познаваме такива. Ако го интерпретираме психологически, със сигурност ще стигнем до това, че този вид музика може да е знак за определена доза невротичност. Затова е необходимо и да потърсим хубава мелодия. Човек може да бъде, например, много подреден, много организиран и дисциплиниран и въпреки това да му липсва в живота мелодия, да липсва тази възвишена красота в душата, която се създава предимно от възвишените и благородни чувства. Това е нещо, което можем да срещаме ежедневно. Много ефективни хора с големи постижения, но някак си без мелодия, без тази красота. Затова е важно да й обърнем внимание, както в музиката, така и в живота. Това,
което на мен ми липсва в модерната музика, е именно хубави мелодии. Липсват, защото вероятно не е толкова лесно да се създават или откриват. Например, пробвайте сега да се сетите за някаква ваша любима песен. Можете ли сега така да си наникате мелодията й? Това е един хубав знак за това, че присъства това възвишено чувство и ние можем много лесно да го пресъздадем, даже да не сме музиканти. Защо липсват мелодиите? Може би е свързано с самите чувства. Не липсват ли на нас, хората в днешно време, такива хубави, благородни чувства? Не говоря за грубите емоции, които постоянно се появяват. Постоянно сме страхуваме или сме ядосани, или сме изненадани. Все някакъв адреналин в нашия живот. За онези други чувства, тези, които извисяват съзнанието, не е толкова лесно. Изглежда, че поне в музиката има нужда от един вид творчество. Ритмите, например, са дадени. Трябва да изберем кой ритъм е правилен за нашата песен или за нашия живот. Но мелодията е нещо друго. Ако я създаваме на сила, звучи кичозно. Изглежда, че най-големите творци са имали души, които са били с някаква вибрация отворена за това, което можем да наречем онзи нематериален свят, където се раждат идеите и където живее музиката, както споменахме в началото. И те са били способни да улавят такива хубави мелодии и да ги въплъщават в своите творби. И в интерес на истината, струва ми се, че когато погледнем най-хубавите мелодии в историята на музиката, че са ни ги дарили композитори и музиканти, които са правили музиката като призвание, като някаква мисия в живота, а не онези други, които правят музиката за пари, за успех и за слава. Даже бих си позволил да кажа, че ние хората сме като песни с по-малко или повече хубави мелодии. И другите хора са за нас като песни, чието мелодии помним или не помним. Може да има човек в нашия живот, който присъствал в него няколко дни, но мелодията е била толкова силна, че я помним до ден днешен. А има хора, които присъстват в нашите животи, може би с десетилетия и няма никаква мелодия, няма красота в душата, която да остави този силен отпечатък. Но нека да не говорим толкова за другите. Може би има поважен въпрос. Какво съм аз в живота на другите? Мога ли да кажа, че съм тази хубава мелодия в живота на някой друг човек или някои други хора? Не се ли струва да се положи усилие за това да бъдем? Естествено, че всичко започва от чувствата. От това да се учим да обичаме други хора, да обичаме други живи същества. И сигурен съм, че колкото по-често и по-силно ще пеем тази мелодия, че ще се намерят много слушатели, които ще искат да я слушат заедно с нас. Всъщност, защо сега да не послушаме няколко хубави мелодии?
И последният елемент, за който ще говорим, е хармонията. Това е направо една корона върху всичко, което изложихме до сега. Всички обичаме нещата, които са хармонични. Обаче какво е хармония? Това е когато нещата си пасват, отиват си или се нагаждат така, че да създават едно хармонично цяло. Хармонията се смята за такъв, нарича се вертикален елемент. Вертикален в този смисъл, че може би ни отвежда някъде другаде и има нужда от вдъхновение, което можем да свържем със света на идеите, както би го формулирал Платон. Много трудно е да се каже къде започва хармония и къде приключва и откъде вече можем да говорим за дисхармония. Понякога се нарича също пълнота. Например, можем да имаме два звука, два тона, които са достатъчни, за да създадат хармония. А понякога имаме 10 и получава се пълна какофония. И така е и с елементите в нашия живот. Ако приложим на практика идеята за хармония, можем да кажем, че в живота на човека това означава някаква цялост. Цялостност на живота. Защото всички имаме различни роли. Да речем, говорим за един човек. Този човек какъв е? На работа го познават като, да речем, кариерист, безскрупулен кариерист. В семейството го познават като много любящ баща и верен съпруг. Приятелите му го познават като леконравен купонджия. Кое е този човек в действителност? Определено няма хармония. Всички в себе си имаме съвкупност от неща, които не са хомогенни. Да го кажем малко по-сложно. И винаги е трудно да се прави хармония от различни неща. Ако нещата са еднакви, те не се противопоставят едно на друго. Няма трудности и изпитания в тази област. Но ние сме хетерогенни, така да се каже, и имаме много елементи в нас, които имат нужда да бъдат обединени, даже противоположности. Можем да започнем от най-простата хармония, която едновременно може да е и най-трудната. И това е хармонията между това, което мислим, това, което казваме и това, което правим. Не е никаква изненада да попаднем на случай, в който виждаме пълно противоречие в рамките на един човек. В ума си, например, е голям еколог, който одобрява всички екологични идеи, но на думи е яростен критик, който критикува поведението на другите. Но когато погледнем неговите собствени дела, виждаме, че му е много трудно да сортира отделно стъклени бутилки. Всички бихме намерили в своя собствен живот много примери на това, как нашите думи не съответстват на това, което мислим, или нашите мисли не са много в хармония с това, което правим. Това е едно поле, където можем да положим голямо усилие и да не се чувстваме някакси зле, когато всичко не е хармонично. Един испански философ Ортега Гасет казва, че хармонията да мислиш, да говориш и да действаш в унизон, че това е направо геройство. Тоест, трябва да се започне и естествено всеки ден ни дава много възможности за това да хармонизираме себе си. Това, което не можем да изпуснем от темата хармония, е нашата хармония с света, в който живеем.
Можем да започнем от други човешки същества и винаги да търсим до каква степен сме ние хармонична единица в колектива, в групата, в която или работим, или се забавляваме, или споделяме нашите опитности, нашите чувства. Всички участваме в този свят и очакваме от другите да бъдат хармонизирани с нас, но често не се получава. Защо? И с най-добрите намерения това не се получава. Ако сме много искрени със себе си, бихме могли да кажем как да бъде в хармония един човек, който сам по себе си не е хармоничен, с друг човек, който също сам по себе си не е хармоничен. Там се търси много трудно хармония. Затова винаги едно старо правило, което важило и важи до ден днешен, е, че първото парче от света, което трябва да хармонизираме, сме ние самите. И тогава се получава и това, че успяваме да внасяме хармония в средата, в която се намираме. И може би върховната степен на хармонията от философска гледна точка е нашата хармония с природата, с космоса, с Вселената. Знам, че на моменти звучи много някакси голямо това да се казва, сякаш е отдалечено от нашето ежедневие, но в действителност не е. Ако Вселената има своите закони, своите правила, своите принципи, които управляват живота, тези закони се проявяват в нашето ежедневие. Ние знаем, че има много закони. Има закон за причината и следствието. Ръководим ли се от него интелигентно? Има закон, който ни казва, че всички ние сме единно цяло. И въпреки това, ние често действаме егоистично, егоцентрично, с което нарушаваме хармонията на цялото. Съществува закон за циклите, който ни казва, че е съвсем естествено да имаме лоши и добри периоди. И ние въпреки това преживяваме и едните, и другите по малко прекалено хиперболизиран начин. Как да преценим дали сме в хармония или не сме в хармония? Нямаме никакъв точен инструмент, но винаги можем да се замислим всеки ден, да направим малка ревизия. Как ни се живее като цяло? Живеем ли с радост от всеки нов ден, който ни се дава? С благодарност? С принцип на удовлетвореност от това, кои сме и какво правим? Или живеем с някакво огорчение, недоволство, с чувството за жертва и с това, че все някой, включващо живота, ни дължи нещо. По това лесно може да се познае дали нашият живот е до някъде хармоничен или дали липсва това прекрасно качество. Но какво е този елемент, който хармонизира? Това е мистерията. Добре, да погледнем нашия живот прагматично. Работим здраво и отговорно, плащаме си данъци, сортираме отпадъци, помним рождените дни на нашите познати и близки. Отговорни сме в колектива. И всичко това за какво? Какъв е смисълът на това цяло? Всичко има някакво предназначение и смисъл. Исках да кажа, че човекът не е машина, но в действителност всяка машина има предназначение. Ако една кола пали добре и върти се всичко както трябва, двигателят работи, нали? Всичко обаче не мести
човека от едно място на друго, едва ли ще кажем, че тази машина има смислено приложение. Тоест, какъв е смисъл на цялото наше съществуване. Постепенно стигнахме до върховната точка. Точката за смисъла. Можем да кажем, че този фактор, който внася хармония, ако го кажем с философска дума, ще бъде идеал, например. Някаква идея, която да стане нашият фар, нашето слънце, което ще свети през всичките дни от живота ни, без оглед какво се случва. Дали сме доволни или недоволни, дали сме успешни или неуспешни, дали сме критикувани или хвалени. И това е нещо, което намираме и в самата музика. Затова философията е музика, която се свири с душата. Има хармония, когато има някакъв идеал, някаква обединяваща идея, която внася тази умереност, ритъм, правилно темпо, красива мелодия. Това е, което търсим, билото с философия или с музика. Търсим върховна хармония. В философията върховната хармония се нарича мъдрост. Мъдрост, която никой не може да опише де-факто какво означава. Просто е хармония. Пълната хармония на човека със себе си, с законите на света и с други живи същества. Така както харесваме тази хармония, харесваме и онази друга, артистична, музикална, която е в определени произведения, които се превръщат също в малка философия. Има музикални творения, творби, които, когато ги слушаме внимателно от началото до края, ние минаваме през един вътрешен катарзис. Описват един път към нещо възвишено, към нещо, което се намира в самия човек. И едновременно ни обединяват с онази мистерия, която включва светът, в който живеем. Една част от хармонизацията на себе си определено е доброто себепознание. Можем да направим малък тест. Какво бихте отговорили на въпроса дали слушаме само хармонична и красива музика? Ако сме искрени към себе си, може би ще открием, че далеч не винаги слушаме красива или хармонична музика. Имам предвид въздействието, как се отразява върху нас. Музика, която събужда в нас, може би тъга, меланхолия или от друга страна ярост някаква, може би няма да я наречем хармонична. Тогава защо я слушаме? Защото това, което се намира в музиката, се намира и в душата ни. И тези две неща са сходни, са сходна честота и просто се привличат. И това е един знак за това, че все още има над какво да работим. Философията ни повелява да търсим истината. В този случай истината за красивото. Какво е красиво? Това, което аз харесвам? Не е ли прекалено субективно това нещо? Древните философи са ни учили, че това, което е красиво, едновременно е и добро и че до някъде е универсално. Да, нашето възприятие винаги е субективно, но въпреки това можем да кажем, че има нещо като общи черти на хармония. Можем да говорим за някаква универсална хармония. Тя може да се отрази в геометрията, в математиката или в музиката. И затова една част от работата над себе си е именно това.
да култивираме своите критерии за красивото. И така можем да стигнем до извода, че това, което ни се струва красиво и хармонично днес, е много различно от това, което сме смятали за такова преди 20 години, например. И онези красиви в кавички неща от преди 15-20 години днес изобщо не събуждат в нас позитивни чувства. И така, бихме могли да обединим прекрасно музиката и философията в едно цяло в нашия живот. Можем даже да се възползваме от музиката като от едно педагогическо средство. Да се учим да търсим все по-красиви и по-хармонични неща посредством нея. И по този начин тя се отразява в нас и колкото по-хармонична музика, толкова по-хармонични чувства и настроения събужда в нас. И това е част от житейска философия също. С други думи казано, ние можем да възпитаваме себе си посредством музика. И естествено и посредством философията, защото едното и другото търси хармония. Всяка добра философия приключва с практически съвети. И музиката днес ни оставила много такива. Важно е да намерим своето темпо в живота, за да не губим ценното време, което имаме. Важно е да намерим своя ритъм, който може да е различен от ритъма на останалите, но важно е да не спираме. Винаги да сме в движение. Важно е да намерим своите мелодии, красотата, нещо, което ще зарежда душата ни естетически и морално и духовно. И да не търсим красотата само в материалното. И на това ни учи музиката. И важно е все пак отгоре на това да имаме своя идеал, своята звезда, която ще ни води и която ще позволи да обединим всички елементи от своя живот в едно хармонично цяло. И в това никога не би трябвало да липсват други хора и други живи същества, защото всички сме част от едната хармония, от едното цяло. И така както в един добър оркестър има много инструменти и въпреки това, че всеки свири нещо различно, те излъчват една прекрасна хармония на една симфония. Точно така се нуждаем ние хората от добри, хубави, духовни идеали, които са нещо като добри композитори, които успяват да обединят нас, музикантите на живота, за да изсвирим една хубава симфония. Пожелавам ви много качествена музика и много качествена философия. И едното и другото са ни на разположение.